Скъпи приятели, трети рунд. Айде, Пако! Пако, айде, дай! Чого ще има? Пако, айде, дай! Пако, айде! Краката баща! Как да злобе, пускат се тъхлобе! Тики удар! Движи се ляво, дясно, ей! Пани се отя! Давай, чакай! Пако, лягай долу! Дай долу, Пако, долу! Давай! Върти се, по него! Май с удар да си влезе горе! Кощо те! Срещу тебе, кощо те! Готов! Айде се, чуси! Дай го ръката! Браво, Пако! Издате, Борко! Взимай с ръка там, дето ръцика! Ай, момче! Дигай гарда от клетката, дигай! Върти, продължай да въртиш! Върти ръката от там! Прикрекай, върти! Айде обръщаш го и му минаваш отгоре, Борко! От кръста го обърни, бутай го от кръста! Нагоре, двете ръце и го избутай! Абе, ръката на брате си! Айде, може се върти, дясно! Ай, Пако, работа, дай! От кръста, Борко! Двете ръце на кръста и го бутай! Борко! Пако, всеки ли работа, бе? Двете ръце на кръста и го бутай, момче! Дай, Пако, дай! Ръката на брата, дай! Давай, няма време, Борко, давай! Тишай! Дай, Пако, работа! Борко, от кръста! Борко, от кръста ръцете, не мога да го обърнеш! Айде сега, дясно! Дясно! Мост! Ако не правиш нещо, ще загубиш!